Нарастващото градско население оказва натиск върху градските инфраструктури, първо защото се очаква то много в голяма степен да се увеличи. Статистики са такива, че към 2050 година се очаква 70% от световното население или около 6,4 милиарда души да живеят именно в градовете. Ако сравним тази цифра с 2009 година, това е 3,4 милиарда. За тази статистика, за която стоят проучвания както на Световната банка, така и на ООН и на Световната организация за здравето, се показва, че миграцията тепърва предстоят. Това представлява едно голямо предизвикателство за общините и техните екипи, защото трябва да осигурят един по-надежден, сигурен и организиран живот за нарастващото население. Все повече хора ще започнат да използват лимитираната градска инфраструктура и същевременно с това ще трябва да им бъде осигурен един по-добър експириенс и опит в живота в градовете. Отделни IT системи съществуват в градовете от известно време, било то IT, по-стари IT, така да се нарекат. Примерно има системи за преброяване на трафика, има системи за детекция на катастрофи, има системи за локиране на автобусите, на градския транспорт и на трамвай, примерно, и системи за показване на така наречените Variable Message Signs, показване на променливи стойности по различни табели и така нататък. Сами по себе си обаче тези системи дават много строго специфична информация и ключът наистина към умният град е когато тези всичките системи бъдат интегрирани в едно цяло. Примерно ще дам трафик детектори пращат информация, метеорологичните станции пращат информация към специализирана система, също така и от автобусите и към тях са вързани въпросните VMS и много други системи, към централизирана система, която управлява вече трафика на едно друго ниво. Тя може да го управлява както автоматично, ако е по-развита, така и с помощта на специални, така да ги наречем, трафик инженери. И в този случай наистина по този начин се придобива добавената стойност, защото вече различните типове информации от различните системи се интегрират на едно място и вече тази информация, когато е на едно място, може да се използва като цяло за цялостното управление на града. Може да се използва и за обратна връзка с гражданите. Информацията от въпросите трафик центрове, примерно, може да се връщат обратно към обществото, било то чрез специализирани уебсайтове или чрез, както казахме, тези променливите стойности, VMS-ите, които са таблата, да се изобразява информация за катастрофи, за заледеност на пъти, примерно, и много друга такава специфична и полезна за хората информация. За жителите на града могат да усетят ползите от умният град, когато те с един тип средство могат да използват различни видове услуги в града и да се възползват от различните опции, които той предлага. Примерно, за това са така наречените Smart City карти. С тази карта може да се пътува в градския транспорт, да отидете на кино с нея, да отидете в магазина да напазарувате, да получите отстъпка, също така и за когато има туристи в града, могат те да им се дава така информация къде могат да отидат да видят различни забележителности и всякаква полезна информация, която наистина може да даде една Smart City карта. Ролята на администрацията в развитието на Smart City технологиите и като цяло на градовете е наистина ключова, защото именно общините и градоначалниците трябва да знаят в каква насока трябва да се развива техния град. Най-малкото тяхното участие е ключово, защото те са възложители и те плащат в крайна сметка за дадените проекти. Също така трябва да има и менеджмент, дългосрочен менеджмент и визия, точно по какъв начин самите градове трябва да се развиват. Всеки един град сам по себе си има свои проблеми, специфични проблеми, които проблеми може да бъдат адресирани с специфични IT технологии. И като цяло инвестициите в Smart City-то и в
индивидуалните системи са наистина големи, затова визията е ключова в крайният резултат. Ние в Телелинк през последните няколко години работим усилено в разработката на различни системи в сферата на интелигентните транспортни системи. Доказателство за това са нашите успешни проекти в Агенция Пътна инфраструктура за преброяване и категоризиране на пътния трафик, за системите за адаптивно управление на трафика и системите за осигуряване на приоритетен градски транспорт в община София, Пловдив и Плевен. Ние силно смятаме, че системи като нашата дават основите за бъдещото развитие на градовете в посока Smart City технологиите.